Откриха опожарен джипа, с който вчера беше извършен обир на инкасо в Перник. От охранителната компания съобщиха, че все още се уточнява сумата, която е открадната. Първоначалната информация беше за около 1 милион лева. Проверка на отдела за вътрешна сигурност в компанията не е установила данни техни служители да са замесени в нападението. Абсолютно категорично сме провели нашите вътрешни процедури по това да установим лоялността на служителите си. Органите на реда също категорично се отхвърля възможността наши служители да са въвлечени в и дори да са информатори за това деяние. Събитието случва доста бързо, нападателите са въоръжени, маскирани, очевидно имат така подход, който показва тяхната по-скоро насоченост към това, което правят, не е случайно престъпление при всички положения. От фирмата обявиха награда от 200 000 лева за надежна информация за нападението. Според източници на Посветил нас, разследващите са иззели записи от много хранителни камери. На част от кадрите се вижда колата с нападателите. Възможно е те да са били петима. Според една от версиите, петият от групата е управлявал автомобила, с който всички са се оттеглили, след като са изоставили и подпалили джипа, с който е извършен въоръжения грабеж. 17-годишно момиче и 18-годишно момче загубиха живота си тази нощ при тежка катастрофа в пловдивското село Чоба. Колата се е блъснала в стълб, а след това в ограда на къща. В 1:30 се изтропа силно. Аз това чуй. И после към 2 часа полиция, пожарни. Аз така се оплаших. Трепирам цялата ниска. Резали колата да ги вадят. Момчето, което карало колата, има шофьорска книжка едва от няколко месеца. Най-вероятната причина за катастрофата е висока скорост. Хората от селото разказват, че това е четвъртата катастрофа в този пътен участък в рамките на 2 години и настояват да бъдат поставени изкуствени неравности на пътя. 7 села в община Димитровград останаха без ток, след като пиян шофьор се блъсна в електрически стълб. Захранването беше възстановено за около час, но село Крум остана без електричество близо цяло денонощие. На свеж и батерия. Шофьорът е задържан. Нови по-строги мерки срещу COVID-19 в Европа по празниците. Британският премиер Борис Джонсън въведе несъществуващата до сега четвърта степен на местна карантина. Голяма част от страната и включително Лондон от утре попада в тази зона, а мерките са равносилни на пълно затваряне. Заради скока на нови случаи на заболели и появата на непозната до сега мутация на вируса на острова, която се разпространява много по-бързо, властите се отказаха от обещанието си за 5-дневен балон по празниците, по време на който хората щяха да могат да се събират с няколко домакинства. Италия също обяви пълна карантина. Ще работят единствено магазините за хранителни стоки и аптеките. Почти година след началото на пандемията, Швеция за първи път направи носенето на маски задължително. Зелена светлина и за втората ваксина срещу COVID-19. С пълно единодушие членовете на Американската агенция по лекарствата и храните одобриха използването на ваксината на Модерна. В страната вече седмица тече имунизация с препарата на Pfizer и BioNTech. Не знаем колко дълго ще трае имунитетът, придобит от ваксина. Със сигурност поне няколко месеца или година. Надяваме се да не се налага всяка година хората да се ваксинират повторно срещу COVID. 2 тона канабис, декориран като растителен отпадък, задържаха митничари на граничния пункт Дунав мост 2 край Видин. Контрабандната стока е открита в товарен автомобил, който пътувал за Белгия. Шофьорът и пътуващият с него български гражданин са арестувани за 72 часа. Товарният автомобил според транспортните документи превозвал коноп за влакна. Шофьорът представил и разрешение от Земеделското министерство на фирмата Изпращач, която е българска, за отглеждане на растението за тази цел. Впоследствие обаче при физическия контрол на стоката се установява, че това не е отпадък, са цели растения, заедно с съцветията и листата, конопени растения. Предстоят експертизи, които да установят точното количество марихуана. Стотици дядо коледовци подкараха мотори по варненските булеварди днес. В чувалите им имаше пакети с продукти от първа необходимост, които доставиха на социално слаби и възрастни хора в града. Инициативата «Сърцата ни водят» тази година се провежда на Игнажден, за да полази с радост и берекет домовете на най-нуждаещите се. Искам да ви оставим едни продукти. Благодаря много, живи и здрави да сте!
пакетирани храни, консерви, книги и добра дума. Само това е нужно, за да се стоплят сърцата на възрастните хора.